земетресение с магнитуд 20 бала. Някой от вас въобще може ли да си визуализира, да си представи какво означава това? Не искам да ви издавам тайна още в началото на видеоклипа, но това, което би се случило, е наистина ужасяващо. И именно днес в този видеоклип ще говорим точно за това. Какво би се случило, ако един ден има земетресение с магнитуд 20 бала? Ако на края на видеоклипа сте на мнение, че видеоклипът е бил интересен, забавен, образователен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Това е единственият начин да получавате известия за моите нови видеа в YouTube. Напълно безплатно е. Също така искам да споделя с вас една много важна и много ценна информация. Ако искате всеки ден важни знания, важни факти и плюс това да научавате първи за моите YouTube видеа, то имам нов Viber канал. В този канал всеки ден качвам много интересни факти, много интересни знания, които хората не ги знаят. И също така научавате първи за моите YouTube видеа. Напълно безплатно е в канала за всички мои лоялни и постоянни зрители. Нека да спрем тук и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Какво ако се случи земетресение с магнитуд 20 по скалата на Рихтер? В някои страни, където се случват по-чести земетресения, често се използва легло за устойчивост от земетресение. То се отваря, когато се случи земетресение и ви хвърля в безопасна метална камера. Да, знам колко нелепо изглежда, но отчаяните времена изискват отчаяни мерки. Такива иновативни легла се използват в Токио, Мексико. Веднъж на половин година се случват земетресения от 3 до 4 бала. Това е именно бала, когато съдовете започват да се разбиват на пода, чашите се пръскат и излитат. Такива вибрации могат да доведат до умерени разрушения. Изключително рядко е да се покачи на 7 бала. Едно от най-пагубните земетресения по нашето време се е случило на остров Суматра през 2004 година. Земетресението е било 9,1 по скалата на Рихтер, 220 000 души си губят живота и 1,7 милиона души остават без подслон. Но какво би се случило, ако стане земетресение с магнитуд 20 бала? Какви щети ще причини? Ще разкъса ли нашата планета на парчета? И изобщо какво може да причини толкова силно земетресение? И възможно ли е въобще? И преди да разберете, проверете дали сте се абонирали за моят канал, понеже качвам видеа всяка седмица и определено искам да научавате нови знания всяка седмица. За да разберем колко голямо би било земетресение с магнитуд 20 бала, нека да разгледаме скалата на Рихтер. Скалата на Рихтер е логаритмична скала, която оценява количеството енергия, освободено от земетресението, което означава, че в този случай количеството на освободената енергия се увеличава с 32,7 пъти между цели числа по мащаб. Например, земетресение с магнитуд 2 е 32 пъти по-силно от земетресение с магнитуд 1. Земетресение с магнитуд 3 и 1000 пъти по-мощно от един магнитуд. Така че разликата между 2 и 5 могат да бъдат колосални. Едно от най-силните и мощни земетресения е било регистрирано с магнитуд от 9,5 по скалата на Рихтер в Чили, град Валдиви. Причинените щети излизат приблизително на 5 милиарда долара. Той е сложил край на животите на 6000 души и е оставил 2 милиона чилийци без дом. Вълните на цунамито, което се образувало след това, са достигали 15 метра и са се втурвали от епицентъра със скорост от 700 км в час. И така, колко лошо би била ситуацията при 20 бала? Ще трябва да евакуираме нашата планета, за да се подготвим правилно за такова силно земетресение. Трябва да разберем какво причинява земетресението като цяло. Земетресението е вибрация, която преминава през земната кора. Те могат да бъдат причинени от събития като вулканични изригвания и сблъсъци с метеорити, но обикновено те са причинени от движението на тектоничните плочи. Може да попитате защо се движат.
Ако се движат, защо ние не ги усещаме? Плочите и 7 основни са огромните участъци на Земята, които са върху техните магми, и то от своя страна е близо до течно състояние. Така че нашите плочи над магмата изглежда плават, но те усещат това, защото се носят със скорост от 1 до 6 см на година. Плочите и съставните части на земната кора могат да се плъзгат една спрямо друга в област наречена граница на трансформация. Когато плочите се движат в различни посоки, те могат да причинят разкъсване на земната кора, наречена линия на разлома. Това е мястото, където се случват повече земетресения. Движещите се плочи създават дъжд, тъй като се притискат плътно една към друга. Ако триенето стане твърде силно, те могат да се заключат една в друга и да спрат да плават, но силите на Земята ще продължават да ги притискат и ще увеличават задържаната енергия и налягане, и в един момент, когато нарастващо налягане достигне границата и преодолее триенето, ще има интензивно внезапно изместване. Това причинява вибрация, известно като земетресение, и колкото по-дълга линията, толкова по-силно е земетресението. И каква трябва да бъде линията на разлома, за да предизвика земетресение с магнитуд 20 бала? Да кажем, че земетресението вече е предизвикано. Разлома ще е с дължина от около 80 000 км. И като се има в предвид, че обиколката на Земята е само около 40 000 км, това е малко вероятно. Предвид всичко това, земетресение с магнитуд от 20 бала изглежда напълно невъзможно, така че няма за какво да се притеснявате. Но както във всяка една история, има едно голямо но. Земетресение с магнитуд от 20 бала може да възникне в резултат на мощен астероиден удар. Земетресение с такъв магнитуд би продължило по-дълго от всяко земетресение, което някога човечеството е изпитвало. Ще се почувства треперене поне 5 минути и трусовете ще продължават с часове. Ще има цунами, вулканични изригвания, вероятно ще се появят и нови земетресения. Всичко това ще бъде придружено от силни шумове. Трусовете ще се засилват и в резултат на това ще започне да се разрушават сгради, структури и целият свят буквално ще се разруши. Земетресение с сила 20 бала ще произведе повече от достатъчно енергия за преодоляване на гравитационната енергия и комуникациите и ще унищожи нашата планета. Но добрата новина е, че вероятно ще имаме време да унищожим приближаването на масивен астероид и ще имаме време да се подготвим, и най-вероятно ще бъде взето решение да унищожим астероида с ядрен удар в първите слоеве на атмосферата. Някой от вас някога разсъждавал ли е над това, какво би се случило, ако ни удари силно земетресение, или по-скоро не сте се интересували от тази тематика? Споделете вашето мнение долу в коментарите. И искам да ви кажа нещо много важно. Ние хората, ако не оценяваме нашата планета, ако не се грижим за нея, ако не я ценим, нормално е, тя също няма да ни обича, няма да ни цени и няма да ни оценява. Както знаете, всичко в живота е взаимно и съм го говорил и в моите предходни видеа, че човек трябва да действа позитивно и винаги да вярва. И винаги да се моли за по-доброто. Именно това кара ние хората да бъдем по-добри и да си помагаме взаимно. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Аз бях Айханин Фая. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!